по отношение на процедурното предложение за преминаване към второ гласуване на Законопроекта за допълнение на Кодекса за социално осигуряване, отново ще повторя, че изрично и Конституцията и Правилника говори за преминаване към второ гласуване на законопроект по изключение тогава, когато няма обструкция в пленарната зала. В пленарната зала господин Георги Ганев изрично говореше за предложение между първо и второ четене, дори за срок от 3 дни. В това предложение, в предложение има и от господина Демов за срок от 1 януари следващата година. Стенограмите са в мен. Моля ви се. От друга страна, господин Свиленски, искам да ви напомня. Господин Свиленски, ще ви дам стенограмата да си го прочетете. От друга страна, искам да ви напомня, че има решение на Конституционния съд, атакувано от БСП срещу ГЕРБ 2010 година, с което абсолютно същите аргументи, които аз ви ги казвам в момента, господин Свиленски. И има закона за изменение на Националния архивен фонд, даже ще ви го зачета. Тогава там има доклад за първо гласуване. В момента нямаме доклад за първо гласуване. Не е вярно това нещо. Моля ви се. Вижте какво пише Конституционния съд. Включително госпожа Манолова там е правила обструкция, че и е посочила, че не е възможно в процедура по обсъждане на законопроект на първо четене да постъпят конкретни предложения, които да се отнасят към процедурата на второ четене. И какво казва Конституционния съд? При приемането на закона за изменение на закона за Националния архивен фонд, народните представители са били лишени от възможността да направят предложения за промени в законопроекта, гласуван на първо четене, което е в нарушение на принципа на правовата държава и принципа на политическия плурализъм. Недопустимо е в случаите, когато при обсъждането на законопроектите на първо четене в постоянните комисии или в пленарната зала, народните представители заявят недвусмислено, че възнамеряват да упражнят правото си да внесат предложение по отделни текстове за второ четене, да се пристъпва към второ гласуване на законопроекта. Господин Адемов казва, че може да предложи това да се случи от 1 януари следващата година. Не е само, че може и да предложи това да се случи от 1 януари следващата година. Ама вижте, народните представители нямат задължение да правят предложенията тук в пленарна зала на първо гласуване. Ама те го заявиха, мисля, че недосмислено и от Демократична България, и от ДПС. Ама как да не е вярно? Моля ви се. Не го правя на гърба на българските пенсионери. Господин Свиленски, знаете как се приемат законопроекти в Народното събрание? Тази процедура... Господин Свиленски, тази процедура се предлага и се прилага винаги, когато в залата няма никаква обструкция. Погледнете какво става в залата. В залата не е обстановка за преминаване към второ гласуване на законопроект. Няма да го подложа на гласуване. Защото народните представители заявяват, че не желаят да се преминава към такава... Ама как да не може? Как да не може? Това е винаги, когато обстановката е спокойна, господин Попов. Ами не е спокойна, защото народните представители не желаят да се премине към този етап на гласуването. Как когато господин Ганев говореше за 7 дена предложение и за 3 дена? Няма такова нещо. Няма да ви дам думата, господин Божанков. И какво ще прочетете в Конституцията? Добре, прочетете го.
Госпожо председател, понеже процедурата ми е насочена към вас, тъй като се позовахте на Конституцията, аз искам в тази зала да прочета конкретния конституционен текст, защото Конституцията звучи твърде общо. Уважаема госпожо председател, член 88 гласи, че законите се обсъждат и приемат с две гласувания, които се извършват на отделни заседания. По изключение Народното събрание може да реши двете гласувания да се извършват в едно заседание. Няма изискване кой в кой момент какво е казал. Конституцията е пределно ясна. Вие току-що казахте Конституцията. Това е текста на Конституцията. Абсолютно излишен е спора вие от място да отговаряте на други хора от място, кой какво бил искал да каже. Нормалната процедура в парламентарната република и в тази зала е гласуване. Сядаме, гласуваме. Що мнозинството не желая, отхвърля решението, продължаваме работа. Мнозинството, господин Божанков, иска да се приложи точно правилника и затова не желая тази процедура да бъде подлагане на гласуване. Господин Цонев, последно и преминавам. Да. Аз виждам шума в залата и виждам, че няма консенсус за това. Да, имате право на процедура. Благодаря ви, госпожо председател. Правя следната процедура. Да упражните правомощията си по правилника. В случай, че реда в залата не позволява да се проведе нормално заседание, да прекратите заседанието. Благодаря ви! Да използвате правомощията, дадени ви от правилника, тъй като в залата няма ред, тук са строили, сякаш ще раздава някои банички, нали? Не си стоят по местата и не може да се проведе заседанието. Заседанието не може да се проведе, да го прекратите, имате право. Благодаря ви, господин Цонев, това и мислих да направя. На основание...